Айде Яно, балетна формация Рона. С тях откриваме днес 598-то издание на Асия в страната на талантите, мили зрители. Днес от град Хасково пристигнаха балетна формация Рона, за да ни представят силата на своето изкуство. Те ще танцуват за нас, ще видим невероятни неща, както виждате, още началото е много силно. А за танца какво бих казала? Танцуването е единственото изкуство, в което ние самите сме материята, от която е направено. И още, танцът е скритият език на душата. Танцуването е любимата световна метафора и така нататък, и така нататък. За танца ще си говорим днес при всички случаи. Имам си още два много интересни гости, но кои са те ще узнаете след малко. Нека да продължим като начало с танците, защото едно истинско нашествие от таланти на танци ни е днес на гости от град Хасково. Ще видим Делина Тенчева в танца Пролет. Делина Тенчева, Пролет, едно истинско вълшебство в зелено. Самата Пролет е дошла при нас. Мили зрители, не ни пропускайте, както виждате днес, чертава едно така необикновено предаване. Ще пътуваме в света на танците, ще си поговорим за това какво е танца, ще потърсим магията на танца, може би психологията на танца. С помощта пък на моите гости, съответно Ценка Местанска, психолог, ако трябва така да я представя официално. Добре си ми дошла, страшно е приятно, че си тук. И един нов така приятел на предаването вече. Предполагам, Асен Асенов Хермес, добре дошъл. Така, ще те присъединим към разговора по темата таланти, въобще танци. Ще си говорим хубави неща в студиото. Така или иначе, основният ни гост е балетна формация Рона от Хасково, с главен художествен ръководител и хореограф Милена Налбантова. Така, добре дошли още веднъж. 100 минути танци и добро настроение обещаваме днес, но нека като начало да сторим нещо традиционно. Нека припомним какво се случи в страната на талантите. Миналия път тогава имаше и танци, пък и рок музика. Нека да видим.
това се случи при нас миналия път. Така, сега продължаваме по темата танци, защото едни така талантливи гости си имам от град Хасково. Още веднъж анонсирам балетна формация Рона с главен художествен ръководител и хореограф, съответно Милена Налбантова са ни на гости. Така, за първи път в нашото студио, разбира се. И знам, че ще очакваме много така интересни и различни неща. Самото начало беше много силно с тези самодиви, предполагам. Аз така приех танца, който видяхме и с малкото пролетно очарование, което танцуваше тук. Нека да напомня сега начините за връзка с нас като начало за новите ни зрители, за тези, които случайно са ни хванали в мрежата в интернет и така нататък и така нататък. Значи директният ни телефон е 032 640 366. Вижда да го изписам вляво на екраните. Съответно Фейсбук на предаването, аз в страната на талантите, като името на предаването. Имаме си скайп, на който Вяра ви очаква. Всъщност тя отговаря за интернет връзките и за Фейсбук и за нашия скайп. Скайпа на предаването е Asia_Таланти на латиница с малки букви и виждате изписана страницата, която е сайт на нашата телевизия tvplовдив.com. На този пък адрес може да ни гледате онлайн от всяка точка на земното кълбо. И съответно ще кажа, че тук има в този сайт и архив на предаването Аз в страната на талантите, така че това предаване още утре ще бъде качено там и ще може да се гледа съответно и всички предавания от тази година ги имаме там, както и от миналата година. Значи предаването ни е на 12 години, но архива ни е нов, така че от миналата и от тази година може да гледате всичко, което се е случило в страната на талантите. Телефон ли имаме? Чудесно, сега ще видим кой ни търси. Здравейте, слушам ви. Мили деца, празник вчера имахте, нали? Затова мимето стихове за вас реди. Така. Живи и здрави бъдете. Отлично се учете и страната си прославете. Вие по-ценни сте от диаманти, защото сте български таланти. С грация и с финес танцувате днес, а музикантите зад вас свирят и пеят в ритъм в този час. За зрителите мили и знатите спектакли живи. Затова екипа неповторим работи като един. Вашите изяви следи и с тях зрителите весели. А това е нашата приятелка и зрителка, която винаги има така в Рима пожелания. Благодаря много. Светъл ден и мил поздрав от Мария Михайлова. Мария Михайлова, благодаря ви много. Ето имаше и за празника 1 юни хубаво послание. Днес е само ден след най-хубавия детски празник. Аз много обичам денят 1 юни. Така, ами в рекламния блок след малко ще видите кой ни послажа в днешния ден, както нашите гости, така и някои от нашите зрители ще ги посладим в края на предаването. Обаждайте се, много ни е приятно, така страшно обичам да поздравявате талантливите ми гости или пък да се включите по темата, която така, може би за танца, въобще за какво представлява танца, дали е своеобразен катарзис, дали е някаква така, чрез танца разкодираме какво има в музиката, не знам, ще си говорим днес. Сега, аз може би трябва да кажа няколко думи за самата Милена Налбантова, защото ти си за пръв път нашето студио, така млада си, имаш вече такава огромна формация, за теб тук е част от формацията. Съответно, колко човека има в балетна формация Рона? Ами, по принцип, най-активно действащите са между 30 и 35, но сме стигали до 70-80 души, което може само да ме радва. Нашите условия не са много подходящи за огромна трупа. Залата ни не е много голяма, но за сметка на това сърцата ни са широки и приветстваме всеки, който иска да научи нещо в сферата на изкуството. Питам ли какво е за теб танца в такъв случай? Всичко. Живота ми. Това е спомени, бъдеще, емоция, любов, всичко. Така. Сега ще присъединя гостите ми към темата за танца. Можем ли да кажем, че движението на танца са, да кажем, барометър на душата? Как мислиш? Точно така. Танца за всеки един е вибрацията, която тече в тялото и тя може да се повиши чрез танца, още по-голяма да стане. Тоест, изживяването на вътрешното аз може да се копира върху танца и когато сме в някаква негативна емоция и започнем да танцуваме, естествено, че достигаме до баланс и хармония. Това е невероятен метод, мога да кажа. Танца. Добре, включваме зрител. Ало, здравейте!
Ало, добър ден. Добър Чуваме ден. ли се? Чудесно ви чувам, кажете. Да, обажда се хореографът на балетен център Галактико. Първо здравейте, привет от Димитровград. Тишо, здрасти! Здравейте, искам да поздравя вашите чудесни гости, танцова формация Рона с художествен ръководител Милена Налбантова. Благодарим ти много. Така, искам да изкажа своята гордост от това, че повече от 30 години се познаваме с Милена Налбантова. Тя порасна покрай мене, а и аз покрай нея. Супер. Да, нас ни свързва един много дълъг професионален и житейски път, извървян и живян заедно с нея. И ако ме позволите, просто искам да пожелая на тези прекрасни деца от Хасково, на тези световни шампиони, които разнасят славата на България не по-малко от колкото моите танцори, дълги години сценична дейност. Изключително високи постижения, невероятно богатство от танци, които Милена Налбантова прави. Нека да намерят своето правилно и изключително прецизно журиране от страна на всякакви съдии, колеги от цял свят. На Милена пожелавам много любов с нейния съпруг. Има страхотно красиво дете, пожелавам му да стане един ден по-голям танцор, дори от Майкъл Флейтли, да радва родителите си и да радва нас, всички професионални хореографи от страната. Благодаря ти много! На теб, Мила, аз все такива прекрасни събеседници в твоето слънчево студио. Още много, много, много дълги години телевизионна кариера и все така неувякваща и прекрасна усмивка да строи от екрана на вашето чудесно телевизионно предаване. Благодаря ти от сърце! Благодаря! Значи, така, изключвам връзката за да кажа, че съм много щастлива. Какво става тук? Това е специално от баба Славка. Сега тук ли да си го сложим? До нас? Или е тук на масичката? Добре. Значи цялото студио може да се почерпи. Баба Славка от Куклен. Ти да не си съпруга й? Как се казваш? Сотир. Сотир. И баба Славка и дядо Сотир да сте ни живи и здрави. Благодаря много, благодаря много. Ти предполагам ще останеш така с нас до края на времето. Екипа ще се погрижи за теб. Каквото трябва, колеги, почерпете го, нали знаете? Така, това са нашите зрители, ми е много приятно. Баба Славка е един човек с голямо сърце. Така, както казвам, на патерички, а душата й пее. Тя не може да се движи, но винаги ни гледа така откуклени, се обажда и казва, че като ни гледа всъщност се зарежда. Благодарим ви много, благодарим за подаръка. Ето, тя изпрати куриер. А всъщност днес е и черешова въздушница. Така че, нека да я видим. Така, тия работи са важни, според мен и на момента. Така, благодарим от сърце. Сега да си довършим мисълта за Тишо, който е звънна. Значи Тихомир Митев е страхотен човек и невероятен хореограф. Значи, той преди време в хубавия смисъл ми заекал с изпълненията, които направи неговата балетна формация Галаксико от Димитровград. И всъщност сега той ти направи такъв пиар на теб самата. Така, явно е страхотен човек, каза много добри неща и за семейството и за работата ти, но явно е факт, след като ги казва. Ние много, много се уважаваме, много се обичаме като приятели, като колеги, много си помагаме взаимно. Когато той има нужда, аз го подкрепям. Когато аз имам нужда, той застава плътно зад мен. Много се радвам на неговите успехи. Желая му да продължава все така напред. Невероятен човек е, страшно позитивно зареден, с много емоция. Той е във вихъра си и мен може само да ме радва това, че имам в обкръжението си такива хора. Страхотен приятел и колега. Пожелавам му от сърце успех. Така, благодаря от него име. Знам, че гледа в момента, след като си обади. А пък аз съм щастлива, защото се запознавам все по-така светли и сияйни хора. Предполагам, усещаш какъв гост имам. Обръщам се към теб, защото ти си човек така с изострени сетива и можеш да прецениш какъв човек имам до мене. Нали съм права? Аз винаги ме поставя в ролята на Нешка Робева.
Моето усещане просто така, да, естествено. Трябва да дам наистина много позитивизъм, строи, много настроение, много радост. Самите танци винаги дават на хората радостта, необходимото, което трябва да допълни нещо, което липсва. Танца също може да е бавен, да изразява емоция на мъка, на тъга и след това изведнъж да промени стъпките, движенията, което вече да завихри и винаги завършва в най-висока степен вибрация. Винаги, да. И кулминация, вибрация. Добре. Сега ще присъединим и другия ни гост, Асен Асенов Хермес. Добре дошъл при нас. За танца искам така едно твое усещане, може би. Не знам, танцът барометър на душата ли, както питах и Ценка, или пък някакъв съобразен катарзис? Ами, аз винаги съм казал в обкръжението на моята компания от Бургас, откъдето идвам специално, да видя отново този талант, мой приятел, Ценка, за което благодаря, че съм тук. Винаги, когато сме коментирали танца, сме казвали, че това е песен на душата и любов на телата. Или обратното, който както иска да го тълкува, и аз така го смятам. Защото човек изразява по този начин много неща. В природата как се комуникират любовните двойки помежду си, как се намират? Чрез танца, чрез движенията. Така душите си съобщават една на друга много неща. И затова танца, това е за мен. Песен на душата, любов на телата или обратно. Как? Много хубаво, супер. Добре, сега предлагам всички тези хубави, умни, мъдри така мисли за танца да видим нещо, за да може да продължим пък след това. Ще ви покажем един индийски танц, който за мое голямо щастие винаги печели първите места и запомняш се много не само заради пъстрите и красиви костюми, а наистина ние предаваме част от индийската култура и по-скоро Боливуд. Това е един специален поздрав към всички ваши зрители и разбира се към вашият екип с огромна благодарност за вашето невероятно гостоприемство. Благодаря ви от сърце. Така, аз благодаря за красотата, която ни подарява и хубавите усещане. Гледаме музика, колеги.
Красиви, пъстри, цветни, просто веднага грабват вниманието. Човек не може да ги гледа равнодушно. Страхотни са, пък да не говорим за така израза на лицата им. Поздравления искрени. Много благодаря. След малко ще ви поздравим и с още един индийски танц. Той е специално подбран в програмата ни днес за вас и ще бъде изпълнен от Виктория Ламбрева, която тази година стана двукратен световен шампион и вице-шампион в Италия, Венеция, на Световната танцова купа. Убедена съм, че ще ви хареса това, което сме ви приготвили. Може би вие забелязвате, че ние малко повече сме наблегнали на етно стиловете. Ще гледате и Бели ден, ще гледате и нещо латино, ще гледате и нещо модерно, съвременно. Така че надявам се да ви бъде интересно и забавно. Искам да използвам и момента и случая да поканя всички колеги и всички ваши зрители, хора, които искат да посетят нашият красив европейски град, да заповядат на 16 и 17 юни в град Хасково, когато ще се проведе 6-тият отворен фестивал на танцовото изкуство по хип-хоп, съвременни танци, латино шоу, бели денс и етно. Това е едно невероятно издание на този фестивал. Имам огромната чест и привилегия да имам като гост и специален съдия Игор Делместре. Той е международен съдия към IDO и главен организатор на италианският фестивал. Той ще бъде наш съдия, както и Боряна Сечанова, главен художествен ръководител на балет Арабеск, професор Петър Петров, който пък е преподавател по характерни танци в Благоевград, и въобще още много. Тихомир Митев ще ми бъде главен съдия, да подчертая. Много големи колоси в танцовото изкуство и големи имена, за което съм изключително горда и щастлива. Всичко ще е на високо професионално ниво, да, и ще се случи както трябва. Добре, ние да продължим по темата циганска дъщеря. Съм си записала Марта Петкова. Точно така. Марта ще ви поздрави с един руско-цигански романс. Надявам се да ви допадне, а и на вас и на вашите зрители. Поздрав за режисьорска апаратна. Добре, гледаме. Душистый хмель, цапля серая в камыши, а цыганская дочь за любимым в ночь по родству бродяжьей души. Так вперед за цыганской звездой кочевой на закат, где дрожат паруса, и глаза глядят с бесприютной тоской в багровеющие небеса. Так вперед за цыганской звездой кочевой на свидание с зарей на восток, где тиха и нежна розовеет волна на рассветный вползая песок. Так вперед за цыганской звездой кочевой горючий южный широт, где свирепая буря, как божья метла, океанскую пыль ведет. Так вперед за цыганской звездой кочевой на закат, где дрожат паруса. Глаза глядят бесприютной тоской, багровеющие небеса. Марта Петкова, виждам съвсем така в ранна възраст деца. Това са деца, които танцуват по прекрасен начин. Как постигаш такова нещо, такова съвършенство?
Ами в нашата балетна формация, в нашата школа, дечицата започва да танцуват от 4 годишна възраст. Марта е от децата, които са започнали малко по-късно, но за сметка на това успя много бързо да навакса и всъщност тя в момента набира скорост. И аз много се радвам, че има огромно желание и така предявява претенции да бъде солист в балета. За сметка на това пък моите изисквания стават много по-големи и към всички онези, които желаят да изпъкнат малко по по-различен начин. Предоставяме тази възможност на всички дечица и много се радвам, че има голям интерес. Да, само да включим зрител. Ало, добър ден! Добър ден! Слушам! Куклен! Куклен с черешите! Благодариме много! Тук се ръкопляска! Ето е баба Славка! Благодариме за черешите! Страхотно изглеждат! След малко ще почерпим всички. Много са хубави! Днеска е на деня. Така, да. Поздравявам Чилаима. Поздравявам всички и участниците. И пак ще кажа, че от българските деца по-хубави няма. Може да бъдат и индийчета, и русначета, и всякакви. Защото българин е способен човек. Всичко най-хубаво е българско. Точно така. Ходила съм някъде по някои страни, обаче такива като българските деца, като българските хора, никъде няма. Ето, гледай, глед като сънца. Пожелавам ви винаги да ме имате, винаги да сте живи и здрави, винаги да ме радвате така. И все такива хубави деца да каниш. Макар че няма грозни деца, български грозни деца няма. Всички деца са хубави, разбира се, да. Да си жива и здрава и ти. Още веднъж ти благодарим за хубавата изненада. Жива и здрава. Така. Ето една хубава благословия от един човек с широко сърце. Разбира се, че всички деца, и то български, са прекрасни. Разбира се, че могат да присътворят всякакви танци, както каза и нашата зрителка. Индийски, руски, защото са способни, защото са много талантливи. Сега ми се иска да присъединя нашия гост малко към разговора за танците. Значи, ти си за пръв път тук. Аз минах на ти, така ще ни е по-лесно разговора. Ти си за пръв път тук. Какво е усещането ти въобще от студиото, от талантите, които са на гости? Интересно ми е, защото самият ти си журналист, но се занимаваше с езотерика, духовни учения въобще. Ами да, благодаря ти за въпроса. В интерес на истината за първи път попадам в такова предаване с така светли лъчезарни хора, позитивно настроени, усещам ги всичките. И ми е много така душевно ми е, ако мога да се изразя така, много ми е хубаво, че се намирам в такава обстановка и че всичките така хора виждам, че следват един повик на душата, да изразят себе си по един начин танцовален, по един начин, който е свързан с прекрасното в човешкия живот. И приятно ми е определено. Благодаря за това, че съм тук. Аз благодаря за споделеното мнение. Ти си ни гост от Бургас. Там си имаш и твое собствено предаване, свързано съответно, предполагам, така духовните търсения, езотерика от сорта. Предимно. Значи Бургас, София, Хасково и Пловдив. Днес сме се събрали в чудесна компания. Сме се събрали, да. В студиото на Страната на талантите. Темата ни е така или иначе танци. Имаме си така от двете страни двама духовни учители, които ще ни така дават съответно своите усещания, своите мисли от всичко, което се случва при нас. Сега да не кажеш пак, че те карам да казваш като Нешка Робер. Добре, не, просто ще видим какво би посъветвала хора танцори, които им трябва страшно много енергия, за да излезат на сцената и да представят своето изкуство чрез изразните средства на танца. Какво им е необходимо като заряд преди сцена? От твоята гледна точка, от твоята позиция, от техниката, ако искаш, както искаш. Да, аз намирам, че техниката за емоционална свобода може да изиграе още по-голяма роля тук. В смисъл, всеки танц, дали ще е индийски, дали ще е турски, дали ще е български, изисква малко преди излизане на сцената една настройка. Тоест на децата да им се каже нещо за съответната страна, за менталитета на страната, с няколко изречения, просто да имат усещането, че са част от този народ. И когато имат това усещане и тая емоционална зареденост преди излизане на сцената, те с това ще се отличават на състезания от другите, които не са настроени на тази вълна. И това може да се постигне, разбира се, може би те също го правят, аз не знам. И това е моята препоръка. Нали? Всеки танц, дали ще е индийски, преди да излезе
излезнат на Индия, да представят танцорката индийка. Т.е. да се гледа съответно на тренировки и танца, да се каже каква емоция има в тази душа. Дали индийката изразява своята самоувереност, дали тя се страхува от нещо, какво иска да покаже с този танц. Любов, светлина. Нали, има си отделни етапи в танца. Както казах, има част, която е по-тъжна, част, която е по-весела. И така да влезнат децата в тая емоция. И това ще ги отличи всъщност като победители от останалите. Но както виждам, много добре се справят, така че... Аз съм много впечатлен, честно казвам. Само нещо да полирам. Тук няма нищо основно. Минимални корекции. А като говорим за етнос и за националности, ти днес на коя така националност си представител в този невероятен туалет? Не съм от Тайланд. Аз имам представител от Тайланд. Страхотен. Зареждане на източната философия, на източните хора, които всички знаем, че в България китайската медицина, индийската медицина, всичко това се носи оттам, така че днеска реших така да се представя. Си в ампула и си страхотно, много ти отива. Аз си казах и от 9. Сега ще подам микрофона на Вяра, защото имаме скайп. Хайде да видим кой ни е писал. Първо по Фейсбук, Мишел Иван Христев. Поздравления и овации за децата танцори, да се живи и здрави, да се радват на родителите си. И има поздрави от Стоян Станчев, оператора по Фейсбук. Специални поздрави за всички. И Скайп Анета. Искаме да поздравим всички талантливи деца. Това е сега. Скайп, нашия Фейсбук. Стоянчо видя, че има черешки и ни поздрави, ако иска да идва да яде и той. Стоян Станчев, той е член на екипа ни оператор, но в момента не е на работа. Добре, сега, това, което спомена Ценка Местанска, правите ли го вие във вашата школа? Даваш ли им познание за съответния танц, за културата, от която идва, за страната, с която е свързан въобще? Това е абсолютно задължително. За да имаме привилегията да покажем някаква друга народност, култура, ние сме длъжни да я познаваме поне в основа. Разбира се, нямаме претенции ние като българи да умеем да пресъздаваме изцяло в детайли това, което се танцува в всички други националности, но винаги се стремим да направим най-правилното, защото чрез танца, както можеш да зарадваш някого, но може и без да искаш и да го обидиш. Това е много важно да се съобразяваме. И когато танцуваме какъвто и да е етнос, дори ако щете и съвременен танц, който е стъпил на основата на някакъв шоу-елемент, взет от етноса, задължително най-малкото нещо, което е да се съобразим с музиката и с облеклото. Това е най-малкото. А оттам нататък вече и самата хореография, самите движения. Един класически индийски танц се учи 5 години, защото той е жестомимика. А ние в случая си позволяваме да покажем Боливуд, защото съгласете се, класически индийски танц много малко професионалисти биха могли да го покажат наистина на голямо ниво, а и труден за разбиране като философия от по-малките деца. Това е факт. Така е. Аз искам да поздравя всички дечица и да им благодаря за това, че понякога, може би, на моите капризи по такъв начин отговарят с много желание, с много искра в очите, с това, че искат да научат нещо. Искат да научат нещо, което да ги обогати. Танцорът е артист най-вече на сцената. Танцът ги възпитава. Той им помага и за напред. Безспорно. Едно момиче или момче съвсем по друг начин вече ходят дори и по улицата. Осанката е съвсем различна. Това поведение на сцена, начинът, чрез който комуникират с публиката, това много им помага за напред. И искам да поздравя едно мило Ани. Там имам едно детенце, което е с чупена ръчичка и специално дойде днес, защото не иска да пропусне предаването. И искам да изкажа моята най-голяма благодарност на целият лекарски екип. Няма да плачеш, Ани. Моля те, миличка, на целият лекарски екип, който се погрижи за нейната операция тук в град Пловдив. Много им благодарим, защото тя беше приета по спешност. Много нелеп инцидент. Щупи си лакътя, измести се и ставата. Но аз страшно много я обичам, както и всички деца. И именно това е нещото, което мен ме зарежда.
ето тези сълзи, които тя проронва в момента, ми дава на мен стимул, за да продължа да работя и да създавам нови и нови неща. Наистина всяко едно дете уникално само за себе си, изисква отделно внимание, много любов. Понякога съм много добра, но понякога съм и много строга, но това го изисква работата, за да имат успех. Така е. Иска ми се, значи, ние започнахме с представянето на таланта ти, чрез твоите танцорни, да кажем и няколко думи за твоята балетна школа, за твоето така... Знам, че с големи традиции, знам, че е започната от твоята майка и ти продължаваш нещо прекрасно. Кажи ни. Ами, ние сме създадени като школа през 1979 година от покойната вече Росица Налбантова, която изгради в мен именно тази личност, която съм. Аз много дължа на нея. По образование съм икономист и журналист и заради това, че не исках да умира с нейното име и работата, която тя толкова дълги години гради, специализирах в Москва и съответно танци, и в бели денс, и в характерни танци и сега продължавам вече 12-та година да работя съвсем сама. Трудно ми е понякога много, но съм много упорита и не спирам по никакъв повод. А първият танц, с който ви поздравихме, се казва Айде Яно. Това е моят любим танц. Той е стар като изработка и като хореография, но носи много голям заряд, защото аз го посветих на майка ми и смея да твърдя, че където и да го покажем, дори и навън в чужбина, винаги се приема много радушно и с много аплодисменти. Може би тя ми помага отгоре, не зная. Тази година вече 33 години подред съществуваме като формация. Ние сме към Образцово народно читалище Заря. Там се помещаваме, радваме се на добрия прием от целия екип хора, които работят там. Разбира се, като всяко читалище, базата има нужда от много и ремонт, и подобрения. Така е, но пък аз благодаря на родителите за това, че ми гласуват доверие и че си водят децата при мен. Това е най-важното, разбира се. Ние сме взаимно свързани. Че ви има и че правите страхотни неща и че така получавате купи, медали, където и да минете. Да, ще кажем и за това. Нека да видим танци, ще продължим разговор нататък. Така. Минаваме на болерия и самба съм се записала, като първо ще видим големите. Нещо така про-испанско, предполагам, да прави, като гледам и туалетите. Bulería, bulería, tan dentro del alma mía, es la sangre de la tierra en que nací. Bulería, bulería, más te quiero cada día, de ti vivo enamorado desde que te vi. Vengo como loco por la vida, con el corazón latiendo porque sabe que tú estás. Ay vida, que palpita de alegría, que me embriaga el sentimiento con tus besos más y más. Ahí tienes el embrujo de la luna, la belleza de una rosa y la tibieza del mar. Ahí eres vino dulce de las uvas, donde bebo con tus labios de la fuente para amar. Bulería, bulería, tan dentro del alma mía, es la sangre de la tierra en que nací. Bulería, bulería, más te quiero cada día, de ti vivo enamorado desde que te vi. Bulería, bulería, tan dentro del alma
големите с тази прекрасна болерия. И сега сме си приготвили една хубава самба, пише по-малките, тези хубави лави костюмчета и с панделки в косите. Така продължаваме по темата танци, испански, самба, латино ритми и да видим с какво ще ни изненадат по-малките. Музиката ли? Прекрасна самба и танцорите от балетна формация Рона Хасково са на гости днес с съответно художествен ръководител и хореограф Милена Налбантова. И телефон. Ало, здравейте! Здравейте, Ася. Слушам. Поздравявам целият вашия екип, вас, предаването и вашите талантливи гости. Искам да им пожелая много творчески успехи и за напред да бъдат все така чаровни и добри. Благодаря за добронамереността. Кой ни звъни? Илияна Колева. Благодаря. Това са нашите зрители, които ви посрещат. Добре, нека да видим кой ни подслажда в днешния ден и продължаваме нататък. Реклама. Не сменяйте канала. Аги 1. Сладкиши за всички. Очарователно вкусни. Пловдив, улица Полет, номер 3. Телефон 946 940. Тортите от улица Славянска вече може да откриете и в сладкарница Камея, номер 2. Пловдив, квартал Смирненски, улица София, номер 25. Телефон 0 888 441 625. Благодаря ви, че не сменихте канала. Така, някой се опитва да се свърже по телефона. Ало, здравейте! Ало, добър ден! Добър ден! Относно темата, какво е моето мнение за танца? Така? Това е вид изкуство, който ни се представя под ритъма на музиката. Така. Танцорът с всяка своя фибра
Със всяка фибра на своето тяло ни показва и разказва за културните ценности на всяка нация. Танцорите са наслада за очите и душата. Зареждат ни емоционално и ни отвеждат в различни краища на света. Така е. Благодаря на тяхната мила и чаровна хореография, която успешно се справя с своите задачи, които я представя и представя нашите български деца на различни сцени по света. Пожелавам на успехи и за напред. Така, кой ни звъни? Кой ни се обажда? Мария Михайлова. Благодаря ви много. Така, ето хората ви поздравяват и ви аплодират за това, което така се случва в вашата школа. Наистина сте страхотни, сте заредени. Даже до мен ми хрумна, сега ще попитам и Асен. Според мен това буквално е вид терапия. Имам идея. Значи взимаш тези прекрасни деца и ги водиш на някоя екскурзия от твоите екскурзии и така ги пускаш за терапия на хората, които идват. Става ли? Благодаря ти. Сега е момента да кажа и да поканя официално този прекрасен балет Рона Хасково, тъй като с Ценка, която ще ни бъде гост на едно събиране, първия в страната събор на здравето, ще го проведем тук на Белентаж, горе в този прекрасен регион, защото историята тук не е вековна, тя е хилядолетна. И понеже е изключително енергийно място, каниме госпожата. Да смей да откажа в ефир. Каним и, разбира се, балета, Рона, ако желаят, тъй като това ще е национално събиране, точно във вашия регион сме го избрали, ще бъде първия и единствен за сега събор на здравето. Надяваме се да стане традиция. Във Фейсбук имаме една група, която се казва Форум Здраве. Който пожелае, там ще намери информация. И наистина танца е една терапия, защото освен, че се движат телата, се движи душата. А душата е това нещо, което ни кара да сме щастливи. Тя попива емоциите на този свят и това ни радва. Аз даже имах предвид буквално, като ги гледа човек как танцуват, те толкова положителна енергия излъчват, че може да ги използваме като терапия за присъстващите, пък и те да се обличат съответно. Да измислим един такъв нов вид терапия, емоционална и танцовална терапия. Техника за емоционална свобода и техника за емоционална терапия. Съгласна ли си? Ето, ти си специалиста по техника за емоционална свобода. Това е чудесна идея и ще се замисля сега какво да правя. Нали? Може би да карам пациентите си да танцуват, нали, след края. А те наистина след края на терапията се чувстват емоционално освободени и като нищо мога да пускам салса или някакви други танци. Разбира се, техниката намира голямо приложение в такива детски групи, тинейджърски, защото точно преди тренировка не всеки е добре разположен и може с натискане и потупване на някои акупунктурни точки да каже: освобождавам гнева от братчето, от сестричето, от мама, от татко и да даде 100% от себе си, а не да носи през цялото време на тренировката или състезанието някакви негативни емоции. Значи, освобождаваме се преди това, потупвайки акупунктурните точки, казвайки това, което има на децата, защото децата са доста емоционални. Те са чисти, но попиват емоционалните енергии, емоционалните, негативните емоции от къщи, от училище, от учители, от роднини, от близки и на тях трябва да отделяме много специално внимание за тази емоционална свобода. Именно защото са чисти и крехки, да не ги пречупим, да ги натоварим прекалено с негативизъм. Случва се да спуснат коланче или пък шапка или нещо, което е от аксесуара. Може също да ги подготвяте, нали, какво от това, че съм го изпусна. Аз съм си аз работя, аз сега съм пред публиката, аз давам моята любов на публиката. Нали, да не се притеснят нещо, защото те са чупливи. Милена, аз не знам дали ти си запозната с техниката за емоционална свобода, която така визираме. Всъщност това са нашите така точки, нашия енергиен кръг, който ако някъде е нарушен, се запушва енергията, не може да дадем всичко от себе си. Всъщност Ценка Да, и всъщност Ценка Местанска е специалист, и то специалист, завършил в Лондон, така, много така, на високо ниво, който може
че си много така потупване на определените точки, да даде на човек това, което му трябва като свобода, за да бъде себе си, за да даде всичко от себе си. Също тя е така съветвала много наши таланти. Тук правили сме живо и демонстрация, нещо като workshop. Да. Да. И между децата по някой път има разни спорове, това, нали, нещо негативно, така че те могат за секунди да се освободят от тази негативна емоция и наистина да излъчат себе си, стабилността, увереността. Кажи, най-важната точка, мисля, че беше тази. Така, добре си запомнила. Могат лекичко да потупат тук отпред и да кажат, въпреки че братчето ми скри обувките или пък какво се стана в къщи, освобождавам от себе си гнева, защото това е мое право. Мога да се ядосвам 5 минути, мога да се ядосвам 10 дена, мога да се ядосвам 1 година, но сега аз избирам да се освободя от тази, но това безпокойство, тая тревожност, защото аз съм прекрасен, аз съм страхотен, аз давам всичко от себе си. И по този начин диша се, издиша се. Това е много елементарна техника. Всъщност отначало се формулира проблема, но след това се извършва позитивно. Да, и вече накрая се може колективно да го правите. Това е страхотна терапия, да се събират децата и колективно да потупвате. Те са 10 точки, с които децата да хвърлят отзад всичко негативно, притеснения, защото някои имат страх да излезнат на сцена. Те така някак се остават отзад, повече се крият от полезрението. И тези деца, като се освободят от този страх, те вече като колективно съзнание ще израснат много пред публиката. Това мога да ви помогна пък аз. Да, има си деца с бариери от малко, така, дали са дадени от възрастните или пък, да не знам, генетично. Те имат таланта, но имат тези страхове от публика, от излизане, от сцената имат. Така че това мога с удоволствие да ви помогна. Даже аз не знам, правили сме го, ако искаш сега направим накратко една групова терапия за минутка тук с момичетата. Аз мисля, че ще ми е интересно. Ако искате. Ставаме го правим импровизираните неща, винаги съм казала, че са най-добри. Така и аз ще дойда да гледам, ако искаш, елай ти. Ставаме. Да. Аз понеже съм го правила и съм убедена в ефекта на това нещо. Така, аз присъства и на... Сега, запомнете, че това трае секунди преди да излезнете на сцената. Това не е нещо, което е 1-2 часа, трябва да се настройвате. Дишате дълбоко, издишате. Леко ставете ръцете напред, до вашето тяло. Дишайте дълбоко, издишайте. Все искате да освободите някакво напрежение от вашето тяло, защото всяка от вас се притеснява. Малко или много, за да излезнете на сцената, се притеснявате наистина. Затова се представете, че издишате това притеснение навън, тревожността. И какво? След това искам тук ръба на дланта, това е карате точката. Леко потупайте и кажете, въпреки че имам притеснение в себе си и тревожност от моето представене, аз възприемам себе си дълбоко и безрезервно и се обичам. Говорете. Въпреки че имам притеснение и тревожност, аз се възприемам такава каквато съм и се обичам. Сега искам тук да следите един въпросителен знак, тръгвайки от началото на веждата, през окото, тук, под носа, и завършваме тук, в тази точка. Така, просто потупвайте и повтаряте след мен. Освобождавам от себе си тревожността, безпокойството, гнева, разочарованието, обидата и мъката. Освобождавам всички тези негативни чувства. Те не са ми необходими. Какво ми носят те? Само безпокойство. И зареждам в себе си радост, гордост, вдъхновение и любов. Аз съм прекрасна. Моята изява пред публиката ще им донесе радост и много любов в сърцата. Моето сърце топти с ритъма на любовта. Това го усеща всеки човек от публиката. И аз се гордея със себе си. Аз съм прекрасна.
Дишайте дълбоко и издишайте. Тук вече вашето тяло наистина е... Ценка Местанска, балетна формация Рона. Опитахме нещо, предполагам, ще усетите разликата. И мисля така, че ще ви е полезно, може да си го правите и сами, може да си правите и срещи. Ти участва ли си в нейна такава сеанс? Впечатление, как да не. И затова съм много доволен, че съдбата ме запозна с Ценка. Много ти благодаря за това нещо. Бях много напрегнат веднъж и тя му усети и каза, ела, моето момче малко. Ела в моите ръце, нали? Не, аз присъствах на едно такова представяне в книжарницата тук в центъра. Много се впечатлих. Този млад човек Тео, който познавах и който случайно беше там. Такова пречистване му се случи. Значи, явно аз си мислих, че човек да се пречисти има много варианти. За мен, докато гледах танците, си реших, че танцът е вид катарзис. То е невероятно така прочистване. Те с такава енергия танцуват. Но пък тя пречиства всичките наши сетива, за да... Не само сетива, точки, не знам, цялата ни аура, за да бъдем себе си. Това е прекрасно. Точно на тялото. Да, това момче така заплака, което беше там. Оказа се, че явно има много неща, които трябва да бъдат освободени. Беше много... Да. С него в Пловдив. Вчера на денят на непушач, на 31 май всъщност беше. Правеше някаква акция в Пловдив. Да, поканиха му от Алианса за редки заболявания. Йорданка Петкова е също тук в... Поздрави от мен. Да, ето я къде е. Тя е тук. Буквално се е скрила. Дани, целувка, защото благодарение на нея се познаваме и с теб, да кажа аз. Да, точно така. Тя беше организаторка и ме покани като психолог за хората, които желаят да се откажат от цигарите, защото цигарите са една зависимост, която е емоционална, напълно емоционална, защото заместваме някаква емоция с цигарата. Тоест искаме да се чувстваме добре и тая илюзия, че цигарата ще ни достави това удоволствие е много голяма, изчиствайки негативната емоция. И там на тази акция беше този Тео, който аз не можах да позная. Толкова добре изглеждаше, видях едно слънце пред себе си. Той също благодари за терапията. И много ме зарадва. Не го бях споделила с теб, затова сега го споделям, защото ти беше свидетел на цялата демонстрация, на това, което излезна от Тео. То беше доста голямо разочарование, потиснат гняв. Изведнъж гърлото му се освободи. Той не можеше да пее буквално, да, иначе пее прекрасно. И след демонстрацията ни спя една страхотна песен, която просто щеше да щупи стъклата на книжарницата. И много се радвам. Но това е техниката. Това е един уникален метод, един много ефективен метод. Хубавото в крайна сметка, че всеки може да го прави сам, както тя направи със своите момичета за такива неща, като подготовка преди сцена, от сорт. Да, аз ще изпратя текста или пък ще дойда до Хасково, защото чух страхотни неща. Имам и много пациенти от Хасково, между другото. Ще дойда непременно да ви видя. Може да направим също една демонстрация, мисловни модели. Всяко дете може да каже какво е в душата му, защото никой не пита децата. Какво има при теб? Някой обиделите, някой наранилите. Не си мислим, че децата са просто деца и не приемат тези негативни емоции. Това не е вярно. Защото аз имам пациенти, които са на 50, 60, 70, 80 години и тогава се сещат за нещо, което в детството ги е наранило и те са носили този товар доста дълго време. И той им е тежал, пречил им да развиват таланта си, пречил им във всичко. Това е емоционална бариера, която стои докато не се изчисти. Затова много е важно децата всеки ден да чистят. Тоест, детето да се научи, като се прибере от училище или преди да заспи, да направи това потупване по тялото си по тези точки, които може да ги обучиме, нали? Те да си ги използват сами. Пък за големите е абсолютно задължително. Аз така ме навяда мисълта, с теб сме си говорили, че много често родителите карат децата да ходят на разни неща, без да ги питат дали искат да се занимават точно с това. Детето е потиснато, натоварено, то може би иска да играе в футбол, а не да свири на цигулка или пък обратно се. Например, ви се дам пример. И в този смисъл, мислиш ли, че децата, които са при теб, които танцуват и по-големите, младите хора,
обичат това, което правят. Как прецениш ти, как ги избираш по-точно? Как усещаш, че искат точно да се занимават с танц? То си проличава от първата среща още, кога детето носи заряда и желанието и кога го водят родителите, просто защото са заети и трябва да 2 часа някой да се грижи за това дете. Да. Има и такива случаи, не са еднократни, има ги за съжаление. Но пък моята работа в случая е веднага да създам интерес в това дете. То наистина да заобича да влиза в залата. Ако пък приоритетите са други, естествено се разделяме и всеки по своя път, но ние сме длъжни да приемем това дете. Вид психологизъм от страна на преподавателя. Ние до някъде се доближаваме и с вашата работа, защото ти не си само преподавател по танци, ти си до някъде наистина и психолог, и човек, който трябва да вникне в проблемите. Понякога идват с проблем от вкъщи, с проблем от училище, с проблем от обкръжението, което е приятелски им кръг. Така по-големичките влюбени, разлюбени, нали, има го и това. Има такива моменти. При мен е важно да се чувстваме като едно голямо семейство. Тогава наистина спори работата. Ако го има напрежението, то ще си пролича веднага. Особено в един колектив, в който трябва да покажем неща на ниво, има ли напрежение, то избива веднага. Така че ние се стремим и наистина, ако видят, че нещата не са емоционално в положителния смисъл, да се подуба. Ето сега това това е важно. Да. Лесно като въпросителна и тази важна. Но ни се е случвало, даже мога да потвърдят и децата, случвало ни се понякога, просто прекъсваме репетиции и си говорим. И изчистваме проблеми. Вид терапия. Абсолютно, говорим си за предстоящи проблеми, за изминали състезания, за успехите ни, за разочарованията ни, за това какво ни предстои, пък от какво трябва да се жертваме, от какво да се лишим, пък за да спечелим нещо друго за напред в живота си. Нали? Ето, имахме това заминаване за Италия, ни струваше страшно много, не само като финанси, но и като труд, като емоция, като организираност. Родителите също много ни съдействаха тогава. Ние направихме всичко възможно да си помогнем. И в такива моменти си личи, че колективът е колектив. Пострадало дете или някое дете, което е болно, или нещо се е случило. Вчера имахме рожденичка, бяхме на състезание, взехме първата награда. Емоцията е супер голяма. Тогава вече нещата са... Празникът е по-голям. Естествено, да. Когато страдаме всички. Но се надявам, че Белязвам, че сте заедно винаги. Това е прекрасно. Добре, айде сега в хода на мисли. Колко добре се случва всичко, да видим какво. Още ще ни представите колко добре се случва всичко в балетна формация Рона. Аз винаги съм казвала, че климата, взаимоотношенията в дадена трупа или в даден екип или в дадена формация са много важни. Сега записала съм си масов цигански танц, нали така? Цигански души. И след което ще видим и нещо различно. Го представихме в Италия тази година през март месец, както и доста от нещата, които гледате днес. За моя голяма радост, децата се представиха на изключително високо ниво. С групите имахме 4-ти, 5-ти места. За съжаление имахме конфликт лек, в смисъл не е словесен, не е вербален, но видяхме как представител на Германия съвсем тенденциозно даде най-ниските оценки и само на българския отбор. Това беше разочароващо, но пък мотивиращо, защото до година ще отидем и ще бъдем още по-добри. Така е. Супер, така трябва да бъде. Добре, гледаме. Пусть гитара звучит неустанная, пусть рыдает струна за струной, но стуманят глаза твои нежные, и твой смех, и напев роковой, что мне горе, жизни море, можно вычерпать до дна. Сердце тише, выше, выше, коки старого вина. Ай-ла-ла-ла, ай-ла-ла-ла,
Птица пение цыганское. Все цыгане уснули давно, но пока есть в бокалах шампанское, будем петь и плясать до утра. Что мне горе, жизнь и море, можно вычерпать до дна. Сердце тише, выше, выше, топки старого вина. Сердце тише, выше, выше, топки старого вина. Прекрасни! Истински ураган, мога да ви уверя, зрители, в студиото ни. Така, усетихме повия на руските ритми и телефонния ритм. Сега кой ще ви поздрави? Здравейте, добър ден! Аз се здравей. Здравей! Гледам и не мога да позная. Това е една разкошна феерия. Страхотни са. Цветя. Така е. Това са децата таланти, които са в твоето студио. И още сякаш са пиперути, птици, които летят и кацат из дърветата. Ама толкова красиво, толкова е топло, сладко, приятно. Направо човек не може да откъсне поглед. Да, предполагам. Просто дъхът му спира и затова пожелавам на тези деца да са здрави, весели, много успехи навсякъде по света и най-вече да се наслаждават на живота. А на теб, Ася, в този хубав слънчев ден пожелавам наистина срещи, да ни създаваш удоволствие с още талантливи деца. И най-вече онези ръководители, които дават душата си, за да направят от тях такива артисти. Благодаря ти, Ася. И аз благодаря. И за Вяра. И аз благодаря. Така, това са нашите зрители, така и са впечатлени и обяснимо защо. Това, което виждаме, е наистина прекрасно, като атмосфера, като изпълнение, като костюми, като израз от самите изпълнители. Поздравявам за сетен път. Да видим следващия танц. Така сме ги групирали по двойки днес. Духът на Боливуд. Записала съм си Виктория Ламбрева. Ето я. Какво ще кажеш? Виктория Ламбрева. Виктория Ламбрева е само на 11, но вече 3 поредни години един страхотен боец в истинския смисъл на думата на сцената, на танцовата площадка, защото вие сами ще се убедите, че тя е заразяваща и покоряваща. С този танц тя стана първа световна шампионка в Италия тази година, а и до момента сме били на 4 шампионата в България, на които е преборвала цялата конкуренция и отново е държала златото в ръцете си. Аз ви предлагам да я видим и да й се насладим. Определено индийският танц е нейната сила. Провокира интереса ми, ще гледам така с внимание, гледам и слушам. गुनगुनारे गुनगुनारे गुनगुनाए गाना रे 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 मायूसियों के चोंगे उतार के फेंक देना सारे कैंडल की शाम का भूख रात का केक काट प्यारे सीखा न
Вики Ламбрева, като я гледам, естествено, просто няма начин да не е първа. Тя го излъчва от всяка частичка, от всяка фибра на тялото си, невероятна. Има деца, с които се работи малко по-специално и това са самостоятелните индивидуалните репетиции, на които обръщаме внимание и не на всяко дете подхожда всеки стил. Има деца, които повече искат да танцуват танцово шоу или повече акробатични гимнастически елементи, нещо по-динамично. Има деца или момичета, хайде така да се изразя, по-големи, които са по-лежерни, по-нежни, искат да са по-грациозни. При тях върви повече класиката, малко по-така нежните неща. Има деца пък, които каквото и да им кажеш, все ще го изтанцуват, защото просто искат да танцуват. Но определено трудно се става индивидуален изпълнител, солов изпълнител, защото да си сам на сцена е стряскащо, както вие казахте, това е една бариера, която трябва да се прекрачи. Един път обаче прекрачат ли, тръпката има завинаги. И според мен, дори така както коментираме и с колеги, които понякога сме на сцена отново, ако няма тръпката, всичко е загубено. Тръпката трябва да има за цял живот. Това е да бъдеш наистина жив на сцената. Хубавата, полезната тръпка, която ни вълнува и така ни кара да бъдем живи, истински. Точно така, и да бъдеш специален по някакъв начин и да не разочароваш този, който те гледа, защото това е най-важното посланието, което предаваш, да бъдеш усмихнат, да бъдеш в ролята. Ако си тъжен, танцувай тъжен, направи го с изражение. Ако си весел, ако танцът ти е такъв, направи го наистина както трябва. И телефон. Ало, добър ден! Слушам. Поздравявам всички от предаването, от екипа, като почнеш, всички участници, тези хубави дечица, Вяра да се чувства и тя поздравена, когато поздравявам и мама. Много сме доволни, много хубава програма. Винаги избираш много хубави деца. Пожелавам на всички здрави, много успехи и голям и високи постижения. Всичко хубаво на всички, да сте ни живи и здрави всяка седмица, да ни доставите такова удоволствие. Няма си представа как, с каква трепет очаквам да видя твоето предаване. Благодаря от сърце. Кой не се обажда? Не ме ли познаваш? Пана Викирска. Пана Викирска, който не се е обаждал скоро, така. Благодаря. Да, забравя ми се. Не казват очи, които си не виждат. Така, благодаря за добрите думи. Аз слушам въпреки всичко. Сигурна съм. Да. Сигурна съм. Да, благодаря. Благодаря много. Да, знам, че много ни хора ни гледат и не е задължително да ни звъните, разбира се, но просто ни е приятно винаги, когато поздравявате талантливите ми гости и така. Всеки път е различно, всеки път предаването се сформира според това, кой ми гостува и това е нормално. Искам и се да поговорим, мисля, че пак обаче имам зрител за Бели ден, защото... Ало! Да поздравя! Ало, в ефир сте вече, да, кажете. Здравейте, Атя. Здравейте. Искам да те поздравя за страхотното предаване и че даваш на дечицата такова ефирно време, за да могат да покажат на какво са способни. Да, благодаря. Благодаря. Кой ни се обажда? Ана Керанчева. Благодаря така. От името на всички в случая приемам поздравите, че са за всички. Аз винаги казвам, че може да съм лицето на предаването, но едно предаване се прави от гостите. Съобразно това, кой ми е на гости, се случва и самото предаване и разбира се колегите, които са в зад кадри и се грижат всички, за да се случи това. И скайп, каза Вяра. Скайп Владинка. Поздрави от мен на прекрасните ви гости, прекрасния ви екип, много здраве и много усмивки. И скайп Елена, страхотно предаване. Нашите зрители по скайпа, така както се казва, кратък изказ, но много точен. Така, имате още време да се включите, имате още време да ни пишете и по скайпа. Вяра, да направим един анонс за утре. Ти беше сега с микрофона, ако искаш. Значи днес втори и утре трети. Съответно е ученическия фест за рок-музика, School Fest, който се организира от Центъра за сценични изкуства Stage 51 и който може да гледате и да присъствате в лятно кино Орфей. Съответно от 18 часа, ли, ако има нещо да поправя, аз си взех ролята от 18 часа, но най-важното е, че утре ще свири групата на Вяра, група Sound Structure. Утре от колко часа? От 18 началото. Не знаеш кои сте поред още, но който иска да те...
Ще свири групата на Тома, един от айдолите на България, входа е 5 лева и всъщност и групата на Вяра Soundstructure, която тя е вокал. Който обича рок музиката, иска да види ученическите пловдивски рок групи какво правят, всъщност да кажа, че има гости от София, от Дупница, от Пазарджик и от Петрич, ако не се лъжа, но не пропускам някой. Така че заповядайте за почитателите на Рокфеста и да видите какво правят пък учениците в свободното си време, как репетират за всички фанове на рока. Сега аз винаги съм казвала, че човек трябва да направлява така енергията си във всичко, което му е приятно. В случай те танцуват, има хора, които се занимават с рок музика, така трябва да бъде, нали, да направляваме хубавата енергия там, дето трябва да бъде. Да, защото изборът е наше рождено право. Преди малко говорихте за това как децата да се ориентират в обстановката и при мен идват родители, които казват, това моето дете не мога да го разбера. Сутрин ходя на китара, после на цигулка, после на тенис, после на шах, после... И аз се гледам, това дете ходи на всичките тия извънкласни занимания. Тя казва, да, ходи, ама така плаче на пианото, обаче ходи. И е горда майката, може би, на горките деца. Аз се представя, ако съм едно дете и така ме хванат и от тук, после наплуване на тенис, вечерта децата се връщат толкова изтощени. Затова и тук метода може да помогне. Тоест няколко дни или месец, ако детето прави тази техника и казва, въпреки че не знам точно какво ми се прави, аз възприемам себе си дълбоко и безрезервно. Може би след най-късно една седмица, което говорят, нали, моят опит, то вече точно ясно знае на къде се насочва. И казва на мама, знаеш ли, аз няма да ходя повече на шах, аз искам да свиря на китара, искам да играя тенис. Това твое желание ли е моето дете? И то казва да. То поема вече някаква отговорност върху това, което прави. Знае, че изборът е негов. Което го връща към себе си, го прави по-горд от себе си. Той е вече по-самоуверен, защото изборът е негов и той го е направил. И нека родителите да обърнат внимание на това, на желанието на детето, а не на техните желания. Да не превръщат децата си в себе си, защото това е грешка. Добре, в този ред на мисли, как прецениш кой може да танцува бели ден? За мен това е нещо много специфично, това е много древен танц, може би на 1000 години. Как може съвременен човек да пресъздаде нещо такова? Трудно е наистина. И това е... Аз много благодаря за този въпрос, защото съм сигурна, че много хора се вълнуват и първо ще си зададат въпроса, какво е това бели денс? Нали? Буквален превод означава танц на корема, но всъщност не е само танц на корема. Той е танц на душата, той е танц послание. Това е самовглъбеност, това е излияние, това са чувства и емоции. Обикновено този танц принадлежи като маниери, като израз на по-зрелите жени. Ако мъже го танцуват, то трябва да бъде в фолклорната му вече визия, нали, в това, което пресъздават народите от този свят. Но когато един човек реши да го танцува, той трябва да бъде абсолютно самовглъбен и да вникне в философията на този танц. Много ни е погрешно разбирането в България за този вид изкуство. За съжаление го казвам. Си специалист в тази насока и така сега ще ни подадеш малко информация. Така ме спрягат всички колеги, за което аз съм много благодарна и наистина съм го и учила това нещо. И съм го и танцувала. Вече не, но надявам се да го преподавам в правилната му форма. Не напразно и фестивала, който организирахме в началото си стартира само като бели денс, но в последствие го разширихме като стилове. Защото това е един танц, който страшно много се харесва от всички възрасти, независимо от това, да кажем, не е нужно да бъде на 16 години или на 10 години или на 20 години, за да го танцува човек. При мен идват, аз имам група, която се занимава любителски с този вид танци и жените го възприемат като един вид освобождаване, фитнес, релакс. Има много дами, които работят в банковата сфера, счетоводители, хора, които са консултант-продавачи, юристи, съдии. Това са лица, това са личности, които през целия си ежедневен труд са страшно натоварени, идват и разпускат, защото се чувстват специални. Имах една жена, която ми казваше, нали, тя и дойде с проблем в гръбнака
И ми каза, Милена, знаеш ли, след около месец, като започнах да идвам при теб, моя мъж нещо взе да ме подозира. Вика, ти като миеш чиниите, нещо много така изправено и грациозно започна да миеш чиниите. Да, нещо си е подобрила и стойката, и позицията, и излъчването въобще като жена. Иначе любителски най-много искат да го танцуват децата. Това е безспорен факт. Интересно им е. Не могат да вникнат изцяло в съдържанието на това какво трябва да правят, но пък за сметка на това го балансираме с другото. Да направим хореографията така, че на тях да им е забавно. И хайде да направим една такава оговорка с вас и пред вашите зрители от вашия екран. Ако може, колкото може, по-малко и по-рядко, а пък въобще да не се използва думата кючек. Това е толкова погрешно понятие и българското съзнание е страшно изкривено по отношение на този вид изкуство. За съжаление. Сега ще ви покажа какво точно имам предвид и не зная дали е редно да кажа Ивет Иванова гостува днес във вашето студио, която беше полуфиналистка в България търси талант. Ще я представим, само да видим реклама и продължава разговора. Кой ни подслажда в днешния ден и продължаваме интересния разговор. Моля ви, колеги. Реклама. Не сменяйте канала. Аги 1. Сладкиши за всички. Очарователно вкусни. Пловдив, улица Полет, номер 3. Телефон 946 940. Тортите от улица Славянска вече може да откриете и в сладкарница Камея, номер 2. Пловдив, квартал Смирнински, улица София, номер 25. Телефон 0 888 441 625. Благодаря ви, че не сменихте канала. Разговора в студиото е много интересен, защото Милена Налбантова е специалист в областта на бели денс. Мисля, че само в Хасково се организира така специализиран конкурс по бели денс. От вече 6-та година ли коя върви. Нещо много различно. Ти самата си специалист, правиш семинари, пътуваш из България, така показваш такива неща. И явно масовата публика бърка така масово кючека с бели денс. Разликата е съществена, разбира се. Значи за бели денс говорим за един древен танц. Даже лично аз го свързвам с Тибет, с такива пълни, така околотни интересни места. Може би танцът е така зареден точно с тази енергия от древността. Интересна. И при всички случаи си мисля, че по-големите ти момичета усещат това. Ти им го предаваш по някакъв начин. Няма начин да не се случва. Това е строго индивидуално усещане и няма как, ако те танцуват като група, то разбира се е заучена хореография. Но когато човек е солист, една дама танцува сама, то ние трябва всички, когато я наблюдаваме, да усетим нейното настроение, нейната женственост, нейното послание, какво иска да ни каже. Влюбена ли е, тъжна ли е, как се чувства. Или просто иска да танцува, за да излее някаква емоция, както вие коментирате и темата е прекрасна. Ето този вид танц е изключително полезен за всяка жена да изразява себе си. Защото мога да кажа, че той се е зародил в древността, когато жена е раждала дете. И този танц е танц на радостта, когато се пръква живот. Една родилка ражда и нейните приятелки танцуват и се радват с този тип танц. И вече в последствие нещата малко или много се приначават. Танцувало се е в харема, защото е трябвало да се хареса определена жена от харема на султана. Съответно, тя трябва да бъде по-прелъстителна, по-красива. След това куртизанки, които пък виждат, че има огромен ефект пред мъжете, един вид го открадват оттам и започват да го практикуват с малко по-пошло послание, което до някъде е дал този негативен нюанс. Да? Но пък за сметка на това хората, които го харесват и го практикуват и им е в кръвта и в националността, определено знаят какво правят. А ние мисля, че се опитваме да ги догоним. Само включа един зрител. Ало, здравейте! Добър ден! Добър ден! Кажете. Аз за коя ли събота вече успяваш да задържиш вниманието ми да съм на вашия канал? Виждам, че студиото отново ти прилива от красота и талант. Благодаря ти и пожелавам ви успех.
Благодаря. Желава ви го, Вили Желязкова. Благодаря от сърце. Радвам се, че сте пред екраните в днешния чудесен ден. Добре. Тук е. Сега, за да илюстрираме всичко, което говорихме до момента, нека да видим. Така и на мен самата ми е интересно. Черна перла пише така в сценария ми. Тя наистина е облечена в такава стилистика. Нека да и ръкопляскаме. От начало да пуснем музиката, но нека да приготвим дамата. Нали знаете сега, че дамите трябва да бъдат както трябва, да изглеждат добре. Поправихме облеклото и вече ще стартираме както трябва. Нека да ръкопляскаме! Ивет Иванова. Браво, Ивет, страхотна си. Значи аз ще кажа, че така прекъснахме в началото изпълнението, за да оправиш нещо под рехите. Но тя продължи втория път със същия ентусиазъм и със същата енергия. Как го постигаш това нещо? Тя е невероятна, защото знае, че всички много и се радват. В момента е набрала скорост и работи много упорито с нея. Както преди малко ти споменах, по време на нейния танц, умишлено решихме да продължим с Бели Денс в България търси талант. Не защото тя не може да прави друго, а просто защото искахме да го покажем по един много естетичен начин. Тя беше русалка, пресъздадохме един приказен герой. Наистина нещо по-различно, което съм убедена, че в България не се е работило. И може би за това беше забелязана, защото освен, че е малка, красива, много сладка, сензационна, има някакво излъчване в нея. Имах 7 деца на този формат, от тях 5 преминаха напред, но единствена тя беше, която мина на полуфинал. И ние съвсем не сме го очаквали това, но сме много щастливи и радостни. Това е определено един стимул за децата да се развиват. Тя с това пленява. Гледаш едно малко момиченце, което с така вещина танцува.
такива сложни неща. Всъщност това е именно чара на точно това изпълнение. И те поздравям за решението. Наистина е смело решение. Бели Денс от една, не знам, 7 годишна ли е? Колко е? Тя ли? Тя е на 9 години. На 9 ли? Защото така маничка, слабичка, дръбничка. И вече дойде при мен, когато беше на 5 годинки. Така много несериозно. Кога идва, кога не идва на репетиции. Прекъсна 3 години. И сега от 4-5 месеца започнахме много упорито да работим. Има нужда да напредне малко повече в позиция на тялото. Говоря като разтяжки, като акробатични, гимнастически елементи. Това в момента наблягаме много упорито да напредваме още повече и повече. Добре, продължаваме серията с Бели Денс. Нали може? Така, да видим сега Оазис, групов танц съм си писала. Оазис в умиротворяващо синьо, може би. Благодаря ви. Балетна формация Рома и нашата серия от Бели Денс танци и разговора ни така протече много интересно по тази тема. Да сме внесли яснотата как на зрителите ни точно за Бели Денс танците. Да. Мога да кажа какво е кючек. Ако айде да. За зрителите и за нашите гости тук това е типичен мъжки танц. Само единствено мъже танцуват кючек. И ще кажа кои мъже. Тези, които са били в харема, така да се изразя малко по-деликатно, и които са искали да бъдат харесани от султана. Те са се преобличали като жени и са танцували в женски одежди. Това е кючекът, скъпи гости, скъпи зрители. Не го бъркайте с истинският танц, който в чист класически вид се казва ракс шарки и наистина предава послание. Този танц не се танцува от мъже, той се танцува само от жени. Вече можем, сега в момента има невероятни стилове в Бели Денс. Най-добрите школи са в Русия, в Беларус, в Щатите. Например, в Щатите традиционният Бели Денс стил се казва трайбъл. Той е племенен стил по-скоро. Там костюмите са изключително различни. Това е една философия. Танцорът въобще не танцува, за да бъде харесван. Той просто танцува, защото иска да изкаже нещо от себе си, нещо, което да се превъплати в нещо. Просто музиката строи
от тялото на танцора. Да кажем, има и други стилове, които са свързани с фолклора. Хагала, шамадан. Това са много страхотно богата култура, наистина. Аз преди всичко обичам страшно много българския фолклор. Страшно много харесвам, затова сме ви приготвили в началото и в края нещо, което е на българска тема. Но пък ние не трябва да бъдем тесногради. Напротив, за мен е важно да уважаваме културата на всеки един народ. И аз дълбоко ценя наистина националността в това да го покажеш на сцена по един приятен и красив начин. Така че така. Добре. Даваме тогава следващия танц. Аз се чуя от послушалките. Режисьора каза, давай Ася, Златен дъжд или? Златен дъжд ще го видим след малко. Да, можем сега да покажем цигански сърца. Добре, естествено, че може. Щом сте готови, малките да видим как са с руско-циганските танци. Малките въобще не отстъпват на големите, бих казала. Не се дадат никакъв случай. Аз мисля, че дори са и по-добри понякога. Да, така е. Усмивки. И аз сега господина Асенов го оставих да погледа, да добия впечатления. Ти така обичаш да изследваш енергиите на планината, да кажем, четох за теб, за Родопите. Така, явно си спец тази тема. Какво ще кажеш за енергиите днес тук при нас? След да се повторя, пак казвам, за първи път присъствам на такова лъчезарно претаване и лъчезарни хора събрани на едно място. Само ние, като се събираме в по-голяма степен, ги конкурираме на такива места, като Белентаж, нали, където ще го направим. Наистина много е прекрасно това. Благодаря, че се занимавате така с душите в различни тела. За хубавите и мили думи. И това е много важно да го чуя от вас като специалисти, тъй като означава, че съм си свършила работата, де-факто. Аз съм далеч от мисълта, че ние създаваме
прима балерините, но най-важното е да накараме децата да обичат това, което правят. И да правят нещо полезно за тях. Не да ги виждаме по улиците, по ъглите, да се дрогират или да правят някакви наистина лоши неща. Не само да са се застояли пред компютъра в този динамичен свят, в който интернета и компютъра е безспорен спътник в тяхното ежедневие, но при всички случаи нека да вършат нещо полезно за тях, за да се развиват, за да им бъде по-красива и физиката, ако щете. Защото в момента се наблюдава една тенденция на наднормени тегла при младото поколение, абсолютно застояване, не особено активни по физкултура в училище. Така като съм задавала въпроси, вие какво натоварване имате, какво правите? Ами нищо, ходим на кафе. Това въобще мисля, че далеч от коментар в никакъв случай не е полезно. Така че аз го опитах, него и като специалист по духовни практики, като колега водещ, той е журналист, много ме ценно неговото мнение. Това искаш да кажа, значи ти днес мисля, че присъстваш на истинска втора танца и знам, че си сетивен човек. Как се почувства? Той ми кажа. Ти вече имаш впечатление от предаването. Днешните таланти са насочени към изцяло танците, една ферия от танци. Какво почувства и каквото искаш? Това им кажи. Като послание, като съвет. Не знам. Няколко пъти ми се прииска да стана и да танцувам заедно с тях. Така вибрираше моето тяло. Заедно с музиката, заедно с техния танц и тела. И винаги тук е било много приятно, защото аз съм казала неведнъж, че твоето предаване е историческо предаване и всеки град би трябвало да има такъв човек като теб да организира тези млади хора, които ето днес за тях е едно поощрение, един страхотен ден. А това го запомня едно дете. И сега на мен ми дойде една идея. Защо в училище, вместо да се занимават и да пишат излишно физическо възпитание, да се започнат наистина едни такива обучения на кадри, които да ги карат да танцуват, независимо какво, защото наистина тая тенденция на обездвижване е страшно голяма, наднорменото тегло, абсолютно съм съгласна с Милена. И ето, че тук тези деца наистина имат уникално занимание в свободното си време. Имат интереса, имат движението, имат вече и културата от самите народни танци. И за мен това е невероятна школа. И аз виждам наистина трепета в душите им, виждам емоцията в тях, виждам вдъхновението от тези танци. И това стоене пред компютрите, естествено, че информацията в днешно време е необходима, но това ще ги кара да бъдат по-отговорни. Тоест по-бързо да свършат работата за училище, уроците, компютъра, информацията и да намерят наистина едно предизвикателство в танците. Нека, който е гледал предаването, да се зададе този въпрос и големи и малки да танцуват. Танцуват. Целият свят да танцува. Разбира се, че е прекрасно. Сега, готовия, Виктория, искаме да видим един танц "Златен дъжд", който е по темата Бели Денс, която преди малко бяхме подали и държим да видим точно този танц. Музика, колеги.
прекрасната Вики Ламбрева и танца, който трябваше да видим. С едно изречение, какво предстои на балетна формация Рона? Сега ни предстои на 16 и 17 юни фестивалът, на който сме домакини. След това ще гостуваме на остров Тасос, където сме поканени отново за втора поредна година на етнофестивала там. По случай празникът на меда, след което ще се готвим за световно в Унгария. След това се надяваме. Всъщност не мисля, че ще пропуснем състезание, което в България, но нашия мироглед и стремеше да вървим навън, защото е хубаво наистина децата да виждат какво се случва по света. И това ги стимулира. И ви го пожелавам от сърце, защото знам, че ще покорявате още и още световни, такива международни върхове. Това ви се полага, като ви гледам. Успех ви пожелавам. И искам да изкажа наистина моята огромна благодарност към вас, вашето предаване, да ви пожелая успехи, много здраве и на това, че вие като домакини, като жители на град Пловдив, моят втори любим град, бяхте прекрасни домакини. Много ви благодаря. Пловдив ме свързва с моята любов, моя съпруг е от тук и за мен беше изключително удоволствие да гостувам тук. Добре, и аз от сърце. Милена Налбантова, нека да ръкопляскаме един прекрасен човек в нашото студио, професионалист, хореограф, главен художествен ръководител на балетна формация Рона, съответно Асен Асенов Хермес, беше на наш гост. Както изписахме журналист, езотерик, така човек с духовни търсения, който прави прекрасни духовни практики и пътувания и съответно Ценка Местанска, нашия приятел, така специалист по техниката тест. Благодаря на всички, че се творихме днес това предаване. Съответно Бургас, Хасково, Пловдив, София. Обединихме 4 хубави града, за да представим талантите на България. За финал сме приготвили един прекрасен танц, Лудо-младо, всъщност не етносно, той си е по фолклорна музика, красива. Само ще напомня, че предаването ни от днес се повтаря утре в неделя от 13 часа и вечерта от 21:40 и ще помоля да изтеглим всъщност от 1 до 14 едно номерче. Награди теглим? 5 теглим, се пада на Стоян Станчев, Фейсбук и още? От 1 до колко? До 14? 3 е моето. 3 Мишел-Иван Христев, Фейсбук пише така. И още едно. 7 Владинка Скайп. Това са нашите зрители, които получават награди. И кой Скайп ни е писал? Само ни кажи. Скайп Мяо. Какво има от Скайп Мяо? Поздрави и така за предаването и за доброто настроение благодарят нашите зрители. Ами това беше от екипа нас в страната на талантите. Гледайте ни и в интернет, и в архива на предаването ни. Прекрасната формация балетна Рона закрива днешното ни издание с Лудо-младо. Под това прекрасно изпълнение танц гледаме.